Учебен център скоростно учене представя All Pronouns in English. Всички местоимения в английски език. В английски език има 10 вида местоимения, които ще разгледаме в това видео. Те имат логическа връзка и се съпоставят по смисъл и значение с български език. Ето кои са те. Personal pronouns – лични местоимения. Object pronouns – обектни местоимения. Possessive adjectives – притежателни прилагателни. Possessive pronouns – притежателни местоимения. Reflexive – възвратни. Reciprocal – взаимни. Interrogative – въпросителни. Relative – относителни. Indefinite – неопределителни. Demonstrative – указателни. Започваме с личните местоимения. Personal pronouns. Това са аз, ти, той, тя, то, ние, вие, те. Ето така звучат те и на английски. I, you, he, she, it, we, you, they. Ето и примери с тях. I am happy. You are late. He is tall. She is kind. It is a dog. We are ready. You are great. They are here. Следват обектните местоимения. Object pronouns. Те играят ролята на допълнение в изречението и отговарят на въпроса върху кого се извършва действието. Кой е обекта на това действие? Ето ги и тях. Me. Мен, me. She saw me. Тя видя мен. Кого видя? Мен. You. Теб. Те. Ти. I like you. Харесвам те. Him. Него. Му. I called him. Обадих му се. Her. Нея. И. We gave it to her. Ние й го дадохме. It. Го. Него. Като имате предвид, че това се отнася за предмет или за животно. I found it. Намерих го. Us. Нас. Ни. She helped us. Тя помогна на нас. You. Вас. Ви. We will help you. Ще помогнем на вас. Them. Тях. Им. He called them. Той се обади на тях. Следват possessive adjectives. Притежателни прилагателни. Те стоят преди съществителното и го описват. Отговарят на въпроса чий, чие, чия. В български език това са думи като моят, твоят, неговото и така нататък. Ето как звучат те и на английски. My. Моят. This is my book. Your. Твоят. Is this your phone? His. Неговото. I like his idea. Her. Нейният. That's her car. Its. Неговото. The dog wagged its tail. Our. Нашият. This is our house. Your. Вашият. This is your flat. Their. Техният. Their friends are nice. Следва да разгледаме possessive pronouns. Притежателни местоимения. Много често хората бъркат употребата на possessive adjectives, притежателни прилагателни, и possessive pronouns, притежателни местоимения. Possessive pronouns, притежателните местоимения, седят самостоятелно в изречението. След тях не се слага друго съществително, което те да поясняват. Нека първо да разгледаме таблица и примери с possessive pronouns, притежателни местоимения, и след това подробно ще сравним двата вида и техните разлики. Mine. Мой. This book is mine. Yours. Твой.
That phone is yours. His. Негов. The idea was his. Hers. Name. The car is hers. Its. Негово. The toy is its. Ours. Наш. This house is ours. Yours. Ваш. The flat is yours. Theirs. Техен. The friends are theirs. Разликата между притежателните прилагателни и притежателните местоимения се състои основно в тяхната позиция и функция в изречението. Притежателните прилагателни винаги се използват в съчетание с съществително име и стоят непосредствено пред него, като показват на кого принадлежи предметът или лицето. Те не стоят самостоятелно и задължително изискват съществително след себе си. This is my book. Това е моята книга. От своя страна, притежателните местоимения се използват самостоятелно и заместват вече споменатото съществително, като също изразяват притежание. Те не могат да бъдат последвани от съществително, защото сами по себе си вече съдържат значението на нещо, което принадлежи на някого. This book is mine. Тази книга е моя. На български език това се отразява и в превода, когато използваме притежателно прилагателно. Тогава обикновено членуваме съществителното. Например, моята книга. Докато при притежателното местоимение това не е необходимо. Книгата е моя. Обърнете внимание, че не можем да кажем This book is my или This is mine book. Ето и още няколко примера. This is your car. The car is yours. This is his phone. The phone is his. Следват възвратните местоимения. Reflexive pronouns. Използваме ги, за да кажем на английски направих си нещо. Все едно връщаме действието към себе си. В български език преводът е един от следните. Себе си, се, на себе си, си. Ето как звучат те на английски и в примери. Myself. I cut myself. Порязах се. Порязах себе си. Yourself. You hurt yourself. Ти се нарани. Ти нарани себе си. Himself. He blamed himself. Той обвини себе си. Herself. She taught herself. Тя се научи. Itself. The cat licked itself. Котката се облиза. Ourselves. We enjoyed ourselves. Забавлявахме се. Yourselves. You helped yourselves. Вие си помогнахте. Themselves. They introduced themselves. Те се представиха. Обърнете внимание, че възвратните местоимения се образуват, като използваме формите на притежателните местоимения my, your и прибавим self за единствено число и selves за множествено число. Преминаваме към взаимни местоимения. Reciprocal pronouns. Взаимните местоимения в английски език са само две. Each other и one another. На български се превеждат по един и същи начин. Един на друг. Но разликата между тях е, че each other се използва, когато говорим само за двама човека, докато one another се използва за по-голям брой лица. Ето и примери. They love each other. Те се обичат един друг. We looked at each other. Погледнахме се. Погледнахме се един друг. One another. The students help one another. Учениците си помагат. Помагат един на друг. They shared secrets with one another. Те си споделяха тайни помежду си. Въпросителните местоимения. Interrogative pronouns. Въпросителните местоимения представляват въпросителни думи,
които обаче в този случай използваме, за да търсим неизвестен човек или предмет. Ето ги и тях. Who. Това е дума, с която питаме кой извършва дадено действие. Използва се, когато говорим за хора. Например, who is calling? Кой се обажда? Whom. Също се използва, когато говорим за хора. Но в случая човекът не извършва действието, а го получава. Т.е. е допълнение в изречението. Този, който понася действието. Например, whom did you see? Кого видя? В това изречение ти си този, който вижда, а някой друг е този, когото виждаш. Това е по-официален начин на питане и днес в разговорен английски често вместо whom се използва просто who. Who did you see? И това е напълно приемливо в ежедневието. Whose означава чий или чия. С него питаме на кого принадлежи нещо. Например, whose book is this? Чия е тази книга? What се използва, когато питаме за неща, събития или идеи, но не и за хора. Например, what is this? Какво е това? И накрая which. Тази дума също значи кой или коя, но я използваме, когато имаме избор между няколко неща или хора. Например, which dress is hers? Коя рокля е нейната? Така зададен, въпросът показва, че има няколко рокли и питаме за една определена от тях. Как да се ориентирате дали дадената въпросителна дума изпълнява функция на въпросително местоимение? Всъщност, това е много просто. Ако едно изречение започва с who, what, whose или which и е въпрос, това е въпросително местоимение. Interrogative pronoun. Relative pronouns. Относителни местоимения. Както забелязвате, относителните местоимения много приличат на въпросителните местоимения, но те изпълняват различна функция в изречението. Първо ще обясним относителните местоимения и след това ще сравним и различим двата вида. Относителните местоимения, relative pronouns, са думи, които използваме, за да свържем две изречения в едно и да дадем повече информация за някого или нещо. Първото местоимение, с което ще се запознаем, е who, най-често използваното относително местоимение. С него говорим за хора. То ни помага да кажем нещо допълнително за човека. Например, the person who called you is my friend. Човекът, който те е извикал, е мой приятел. Whom също се използва за хора, но в малко по-различна роля. Когато човекът не прави действието, а понася действието. Например, the person whom you saw yesterday is my sister. Човекът, когото видя вчера, е моята сестра. Тук ти си видял някого. И този някой е човекът, за когото говорим. Whom звучи по-официално и в ежедневен разговор хората често просто използват who, което е по-лесно. Whose, чиито, използваме, когато искаме да кажем, че нещо принадлежи на някого. Например, the girl whose book is on the table is my cousin. Момичето, чиято книга е на масата, е моята братовчетка. Когато говорим за предмети, а не за хора, за да кажем който, която, което, вместо who използваме which. Например, the car which I chose was the cheapest. Колата, която избрах, беше най-евтината. That е най-предпочитаното местоимение, защото може да се използва и за хора и животни, и за предмети. Например, the book that I bought is interesting. Книгата, която купих, е интересна. Вместо which можем да кажем that. Също така, the man that called you is my uncle. Мъжът, който ти се обади, е мой чичо. Вместо who, тук също можем да използваме that. Нека да обобщим. Разликата между въпросителните и относителните местоимения е, че въпросителните местоимения използваме, за да задаваме въпроси и те стоят в началото на изречението.
докато относителните местоимения използваме, за да свържем две части на изречение и те стоят в средата на изречението. Ето и примери. Who is calling? Кой се обажда? Тук who е в началото на изречението, следователно е въпросително местоимение. The person who is calling is my friend. Човекът, който се обажда, е мой приятел. Тук who е в средата на изречението и по това можем да разберем, че е относително местоимение. Нека сега преминем към неопределителните местоимения. Indefinite pronouns. Това са думи, които използваме, когато не искаме да назовем точно кой, какво или къде, а говорим неопределено, например за някой, нещо, някъде и така нататък. Тези местоимения са много полезни, когато не знаем точния човек, предмет или място, за което говорим, или не искаме да го уточним. Неопределителните местоимения се образуват от комбинация на 4 основни думи – some, any, no и every, към които добавяме различни окончания – body, one, thing и where, в зависимост от това за какво говорим. Например, за хора използваме one и body. Someone или somebody означават някой и могат да се заместват в употребата си. Например, изречението някой е на вратата може да бъде казано по два начина. Someone is at the door и somebody is at the door. Anyone или anybody се използват във въпроси или отрицания. Is anyone here? Is anybody here? Има ли някой тук? No one или nobody означават никой. No one called me. Nobody called me. Никой не ми се обади. От своя страна, everyone или everybody означават всеки или всички. Everyone is happy. Everybody is happy. Всички са щастливи. Когато говорим за предмети, използваме something – нещо, anything, което може да означава нещо или нищо, в зависимост от контекста, nothing – нищо и everything – всичко. Например, I heard something – чух нещо. I don't see anything – не виждам нищо. There's nothing here – няма нищо тук. Everything is ready – всичко е готово. За места използваме местоимения като somewhere – някъде, anywhere – някъде или никъде, отново в зависимост от контекста, nowhere – никъде и everywhere – навсякъде. Например, I want to go somewhere. Искам да отида някъде. I can't find it anywhere. Не мога да го намеря никъде. The cat is nowhere to be seen. Котката я няма никъде. I looked everywhere. Търсих навсякъде. Последният вид местоимения, които ще разгледаме, са указателните местоимения. Demonstrative pronouns. Указателните местоимения в английски език се използват, когато искаме да посочим конкретен предмет, човек или нещо, като в същото време покажем дали е близо или далеч от нас, както и дали е в единствено или множествено число. Има 4 основни указателни местоимения. This означава този, тази, това и се използва за един предмет или човек, който е близо до нас. Например, This is my phone. Това е моят телефон. That от своя страна означава онзи, онази, онова и се използва за един предмет или човек, който е далеч от нас. That is your car over there. Онова там е твоята кола. These, тези, се използва за повече от един предмет или човек, които са близо до нас. These are my books. Тези книги са моите. И четвъртото местоимение е those. Означава онези и се използва за повече от един предмет или човек, които са далеч от нас. Those are our friends in the photo. Онези са нашите приятели на снимката. Ето отново обобщаващата таблица
и всички 10 вида местоимения. Паузирайте това видео и ги разгледайте още веднъж преди да продължите към теста. Направете този кратък тест, за да проверите дали сте усвоили използването на местоименията в английски език. I'm from Bulgaria. I am from Bulgaria. She loves very much. She loves me very much. That is dog. That is my dog. This phone is. This phone is mine. I made this cake. I made this cake myself. Tom and Jerry always help. Tom and Jerry always help each other. Is your favorite color? What is your favorite color? This is the book I told you about. This is the book which I told you about. It's waiting outside. Someone is waiting outside. Is my favorite dress. That is my favorite dress. Учебен център Скоростно учене предлага индивидуални онлайн уроци по английски език за възрастни деца. Ще учите с видеовръзка с преподавател, като обучението не се различава от присъственото, но се случва от комфорта на вашия дом. Основен фокус на нашето обучение е граматически правилната комуникация на английски език. Може сами да определяте удобния за вас график. Учете с нас леко, приятно и като на игра. Допълнителна информация ще откриете под това видео. Благодарим ви, че учите с нас!